Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ви предстоят мини-игрите, сумо и купчето на Рубик. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още, преснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Айде да ги скъсаме, давайте! Труб от кой двор е? Син или зелен? Синичък. Мога за малко да ме убие. Видяхте. Мога да търсиме трубото да го... Аз го намерих! По петите съм му. Някой от нашите леко ме завъртя обаче и ме притесни за секунда. Значи бутай сините в се. Чакай, да, знам. Мишената. Ох, чакай, че мене ме тероризират. А, мега от отбора му, ох. Човек, какво ми направихте задницата? Вие нормални ли сте? Мудри! Айде! Давай! Yes! Е, бител кометата изблъска, не обвинявай монстъра! Не беше ли монстъра? Не. О! Отказвам се да снимам така. Повече! Бърна ми се колата без да съм докосвал нищо! Браво, чудесно! Бате, чакай, се вас! Айде! А! Добре, не успях да го изблъскам. Никой бяхме въобще на цвят. Жълтите! Ааа, не! Червена гад! Не! Човек, нямам време, трябва да се върна долу! Бързо! Така, долу съм. Супер! Айде! Давай, бител комета! Супер! Можем да спечелим! Първо стана само Даймер. Айде, още един червен! И този замина! Йес! Не, задържа се! Айде, синия! Ах, не успях да го изблъскам! Чакай! Иванех умря! Човек, тук е много напечено, аз и съм само нашия отбор! Не, имаш още един от нашите. Супер. Е, за малко да го бутнеш. Нашия не го довърши. Ово е добър. Така, един зелен аут. Съюзете се с сините, за да бутнете зелените. Ох, ами... Чакай. Да, и този зелен. Бутай синия. Само ни ли останахме? Чакай, тази платформа се маха. Слизам на долната. Кони Деймар. Чакай! Няма... Не знам кой да гоня, аз не знам какво се случва. О! Някой го блъснах! Yes. Така? Браво, бе, Василе, бе! Ето, хора, че вас е... Печели ме ли? Да. Yes! Удари! Хора, може да видите, че Васето някога може да бъде полезен. Изненадващо и за мен. Аз винаги съм полезен. Втори рунд. Мачкай! Удари! Някога ми мислил ли си, че аз съм добрият, ти си лошия, а? Разнявам на ролите! Не! Кой ме спуска? Извинявай, Васе, човек. После! Аз съм бил човека, който не върши нищо. Човек, едно в едно сте. Всичко е в твоите ръце. Монстър, сега ще имаш карма за тебе. Чек! Колата ми е като влак от преди стърже! Ще има карма. Монстър, че карма за тебе. Колата му е! Човек, колата му е като влак! Гледай! Карма за монстъра. Чек, на моя екран той падна. Чакай, кой пада? Не, монстъре! Човек, той се телепортира навсякъде. Така, моля те, аз ще се пази от монстъра сега този рунд. Опа! Рампичка на този приятел. Ух, много ме блъскат, много. О! Чакай, колички. Аз и те блъснах. Как? И ти не разбра как. Дори не съм се старал! Да. Но то за тук да го бутнеш, не ти трябва много старание. Тогава за кой ти трябва, бе? Мале, тоя човек как ме залепи? Човек няма да игра повече това, ама отписва ми, това го мразя повече от всичко. Айде бе! Излитай от тука! Чупка! Мегата се държи. Бате, благодаря ти! Съотборник! Чакай! Васе, дръж се, моля те, дръж се. Не! Тука вече нямаш какво да направя. Добре, Васе, стягаме се и няма да хода да гоня някакви хора, които... Ама аз съм си стегнат. А, че си стегнат, ти ми значи съкваш. Добре, кой умира преди мен? А, аз се мятам, опитвайки се да бутна някой. Ама... Спри да се опитваш, ще го напри... Чакай, убих ли го? Убих ли го? Търво съжалявам. Това беше на коса.
Аз не знам кой да блъсна. 14 секунди. Мале, той е как бъгна в мен. Следващата платформа изчезва. Мега се хвърли сам, но оцеля. 6 човека сме от нашите. Чай да помогна на тоя лекичко. Така. Ох, не, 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 не. Мене се опитват да ме блъснат. Така. Живея, живея. Мега! Крайно време ти е да умреш. Ела тука. Не бе наш! Бате, защо нашия? О, ей! Ще ви бия. Васей, има един зелен под тебе. Добре, той е червения, мисля, че е аут. Да. Супер. Не е аут червения. Оцеляни? Жив. Давай жълтите, давайте! Мачкайте! Мачкайте! Айде бе! Падни бе! Падни бе! Господин Мега! Може да ме убие. Не, Васе, преобърни ме! Не те виждам. А, Мега ме изхвърли! Човек! Не го видях. Изяжте го, бе! Не, те му помагат, бе, човек. Оооо, ес! Ес! Спечелихме! Мачкай! Оооо, не! От кой отбор сте? Аз съм син. Аз съм червен. Оооо, и двамата са срещу мен гадняри. Квадрата започва да се върти! Човек! Има някакъв с какво е това нещо? Уоу! Леле, колата ми! А, рампичка! Чудесно! Разкари се от тук. Човек, колата ми ще гръмне! Това изобщо не ми харесва. Така, идваме насам. Райан! Разкарай се. Искам да те изблъскам, но няма да успея. Така! Бързо, бързо, нагоре, нагоре! Оцелявам. Един от вас ще умря оттам. Стой бе, ей! Не бе, защо му бърна? Колички, добре, възкръсна. Не, карма. А така, тубо си замина. Колата ми съвсем скоро може да избухне просто. Хайде да минаваме отсреща. Опаля. Ей, този тук трябва да го изкараме и ще спечелим. Всъщност двама са. Единът е почти аут. Хайде, момчета. Давай. Давай, Ванчо. Не! Чакай, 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 чакай! Аз как щях да падна сам? Уу, червения как излетя. Остана само един. Мале, този потъва под купчето. Сега ще се опитам да го изблъскам. Хайде! Добре! Готово! Падна! Спечелихме! Хайде, започваме! Този път ще се пази от големите коли, че не ми харесват. Уоу! Вече има и жертви. Разкарай се от тука. Гадно тирче. Айде! Ей, този Райан. Лека рампичка му направих. Айде, разкарай се и ти. Къш, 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 къш. Абе! Не! Опитват се да ме изблъскат! Ама колата ми е бързичка и ще се задържа. Хе-хе-хе-хе. Ух! Айде сега нагоре. Защо? Абе! Защо? Той е нашия. Какво се опитва да направи? Не, къш! Така. Рампа на тирчето, не успях да го обърна, но ей това тука защо не. А, даймара няма да ти дам, съжалявам. Човек, той е с дюм бъгито ми гази и ни взривява. Разкарай се от тука, Зенторно. Разкарай се, хайде. Не, нагоре, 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 нямам време. Кубът ще се обърне, количке. Побързай, побързай, побързай. Добре, успях. От другата страна съм. Айде, айде! Турбо, изчезни! Няма да мога. Колата ти ще се взриви, а потъна под земята. Стой, стой, стой! Не успя да падне. Гадина. Трето ниво. Изчезни от тука. Айде! Изблъсках един от вашите. Минаваме от среща. Спри, спри, спри. Добре. Жив съм. Аха, жив съм друг път. Турбо! Няма! Съжалявам! Сам ни останах! Аааа! Вече ме изблъскаха! Жертваха ме, за да си отидеш ти. Еми, нямаше как да оцеля. Бяхте твърде много. Така, ниво първо. Опа! Не, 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 не! Мале, блъснах наш! Ужас! Страхотно начало. Аз се чудя къде ми изчезват съотборниците. Ахахаха. Айде бе. Сам ли ги тейкаутваш? Ами да. Оп.
Този го изблъсках, обаче и мен ме блъснаха. Но ще оцеле, Антон. Кой ли? Ти ли? Турбо, айде! Карма! Заминавай! Точно пред очите ми замина човек. Ужас. Не, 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 не! Опитват се да изблъскат наш. Абе, то с това Дюмбъги, къде е тръгнал да блъска тирчето? Какво си мисли, че ще направи? Видим, много има от това ще. Еми, така трябва. О, не, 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 аз съм обърнат, аз съм обърнат. Виж колко хубаво, виж колко хубаво. Човек, не мога да се обърна! Какво се случва? Ужас! Така, давай кола, давай, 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 давай. Ху! Успях. Ей, това, тука искам да го изкарам. Изчезни, бе, малчо. Изчезни. Готово. Нашият се жертва. Хайде. Това заболя. Давай, майк, давай, майк, давай! Йес! Айде! Двама на един! Обратна съдбата! Не виж кой е останал, да даймера. Е, какво като ще умре? Айде! Не успя! Не успя! Провали се! Даймърче, падай! Йес! Мале, мале, две победи, добре ми дойдоха. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!